Детски площадки, град Аксаково. Детска площадка на площ от 4 декара е най-новата и най-голяма от общо 7 площадки в Аксаково. Тя се намира на спирка Поща и разполага със следните съоръжения. Въжен парк, дървен лабиринт, въртележки, пързалки, люлки, беседки, шах и дама. В района има масирано затревяване с широколисни и иглолисни дървета, вечно зелени, червенолисни и иглолисни храсти. В парковата площ има общо детски площадки за две възрастови групи, като част от инфраструктурата са алеи, стълбища, настилки и пясъчници.